малко време. Това е много временно място, в което сте. Затова не се страхувайте да казвате истината. Ако сме тук останахме на лекция. Тропаха ни, ключете ни играха, какво ли ни правиха само да ни провалят лекцията. Но аз се радвам, че вие останахме. Това ми дава сили да продължа да говоря. Да продължа да се боря, да казваме на други души истината. И аз да ме няма. В Царов има едно много интересно стихотворение. Аз паднах, друг ще ме смени. Какво тук значи някаква личност? Голяма работа. Запомнете ги тези неща. Казвайте тихичко, кротичко, като древните християни. Знаете ли, що мразят богомилите? Има ли апокрифни книги, били не богомили, а били обратното на богомили. Не е вярно, това са наши брати, които са приписвали. От ръка на ръка са приписвали Библията, за да я занасят от един човек на друг човек. Представете ли, по цели нощи са си вадили очите и са пишели и са зашивали написаното в дрехите си. И когато намерят някой богомил част от Евангелията, са го убивали на място и са го изкарали. Така е било с валдерзите, така е било с огенотите. Янус, изгорен на глада. Знаете ли що? Защото както аз изнасям лекции, така изнасям лекции пробния си брат. И е казвал на хората. Казвал ми, че трябва да ходят не в неделя на църква, а суло. И те го изгорили на глада. Джордано Бруно им цитира какво е казал Исаия в 40-та си глава. Че земята е кръгла и се върти. И те го изгориха. Защото тогава католическите свещеници се казвали, че земята е плоска, има край. И трябваше Магелан да направи около светско пътешествие, за да се докаже, че земята не е плоска, че няма край, че няма банчо. Не. Господ е съвършен сфера.